Зима, сняг, пързалки. Защо не опитате новата швейцарска снежна туба? С нея не само се пързаляш, но може и да се въртиш като пумпъл или да правиш скокчета. Разположи се удобно като в кресло или се пусни по корем, леко като перце или с бясна скорост. Ти си царя на белите писти. С подсилено дъно и здрави ръкохватки създава не само удоволствие през зимата, но и забава през лятото. Новата швейцарска